Възпитаниците на Веселин Великов започват предсезонните мачове. Те потеглят днес за първата си контролна среща. Драконите ще излязат в сряда срещу втория в А-група от последния сезон Берое Стара Загора. В събота пък гостуват на носителя на Купата на България Черноморе Варна. Да се срещнем с отбор от А-група, с един от двойчите отбори в А-група, да направим една добра контрола и мен на този матч не ме интересува толкова много резултата, колкото да направим един сериозен километраж да избягаме. Искахме да са малко по-късно тия мачове, но те и двата отбора играят Лига Европа и на 2 юли мисля, че почва, така че и ти нямат време. Добре, че се лосиха да играе с нас. Веселин Великов е доволен от енергията и старанието, което влагат новите футболисти. С отбора тренира и вратарят от школата на клуба Александър Конов. Най-вероятно ще бъде привлечен и още един централен защитник.